лента. Полиция. А, тук е друга черта. Бързава. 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 Спрели сме в Дента, където има България. Виж, орела държи в човката кръст. Ето на ОФ завършват. Раул Бързава, река Бързава. Още една църква, 1795 година. Най-старата църква. Ето да видим и на български. Здравей! Това е 1935-та. Там ми е, да. Българска къща. Ето и тук е страда. Ето го развалим. Никой не знае български.